Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с поредният епизод на училищния подкаст "Учениците питат". Днес ще ви направим едно пътешествие в миналото към ученическите години на нашия гост, господин Лъчезар Росенов, горд възпитаник на нашето училище. Господин Росенов, добре дошли в "Учениците питат". Радваме се да ви посрещнем като наш гост. Кога за последно бяхте в основно училище Стефан Караджов? Най-напред добър ден и благодаря за поканата. Това е моето училище и аз почнах да уча в него преди 70 години. Сега вече съм на 77. За последен път съм идвал в училището, когато последния път гласувахме, защото тук е моята избирателна секция. Но свързано с училищната дейност, идвал съм по времето, когато бях кмет. Било е някъде между 1995 и 2003 година, когато правихме различни неща с училищата и за училищата. Тук виждам много компютри. Тогава, въпреки че нямаше пари за дейности, едната от нашите задачи беше да изградим във всяко училище компютърен кабинет и успяхме да го направим. Дори направихме компютърен кабинет за учителите, където те да се подготвят, тъй като не е тайна, че за учителите да работят на компютъри е по-трудно, отколкото на учениците. Какви са вашите спомени от годините, прекарани тук като ученик? Имам прекрасни спомени. Аз живеех в къща, където сега е митницата. Това беше къща на моя дядо. Тя беше двуетажна. И след време митницата влезе на първия етаж, преди къщата да бъде съборена и построена новата митница. Така че аз бях съсед на училището и трябва да кажа, че тогава училищата в обществото имаха доста по-важна роля. Тогава нямаше други източници за информация, освен градското клюкарче, някой вестник. Основното място, където децата придобиваха знания, беше училището. И аз имах този късмет да живея до училището и да го посещавам по-често. Най-много обичах кабинета по физика. Нашия учител тогава се казваше другаря Нешо Кисьов. В нашата къща живееше още един мой съученик и двамата сме прекарали много часове в кабинета по физика, помагайки да бъдат направени макети, почиствайки, подреждали сме ги през ваканциите. Освен това, училището беше спортната площадка на квартала. Когато нямаше занятия, децата играеха в училището, нямаше спортни площадки. Така че с училището много тясно ми е свързан живота. Аз учих 8 години тук и мога да кажа, че училището беше пренаселено. Особено по-малките класове учиха не само в тая сграда, тя беше на 2 етажа, а учиха през улицата, където имаше някакви временни постройки направени. Учили сме в мазата на отсрещната сграда, там бяха лекарския кабинет и някои други помощни неща. Училището беше препълнено. Беше много жизнерадостно и много весело. Как училището повлия на вашето развитие и ценностите, които изградихте по-късно? Надявам се положително, защото успях да постигна много неща в различни области. Първото, което е стимул, знания и амбиции, се поражда в училищните години, в училището. Аз бях отличник, завърших 8-ми клас с най-висок успех. Имах петица само по физкултура, тъй като хич не ми вървеше физкултурата. Трябва да призная, че
не бях много привърженик или по-трудно ме беше да уча история и география, докато физика, математика, рисуване обичах тия предмети много. Понеже нямаше и места, където децата да учат други форми някакви, в училището имаше оркестър, свирах на цигулка тогава, имаше хор, пял съм в хора. Тоест искам да кажа, че много неща, които ме формираха, аз съм ги получил в училище. Чел съм много книги и от училищната библиотека, и от градската библиотека. Тук учихме, тук се забавлявахме, тук спортувахме, тук живеехме. Спомням си, понеже тогава нямаше дискотеки, забавите на училището се правеха в физкултурния салон. За времето си той беше много хубав. Имаше много хубав дървен пот. По него време имахме един учител, казваше се Радулов. Той не преподаваше рисуване и френски език. И много обичаше да кара летни канки в физкултурния салон, за да добиете представа, че е бил за времето си в много добро състояние. Така че мисля, че много ми е дало училището, за което съм му благодарен. Имаше ли учители или съученици, които оставиха трайна следа във вашия живот? О, да. Имам една съученичка, която остави изключително трайна следа в моя живот. С нея съм женен вече 54 години. Учихме заедно в Стефан Караджа. След това се разделихме. Аз отидах в механотехникум, а тя отиде в икономическия техникум, но когато станахме четвърти курс, вече станахме приятели и след няколко години се оженихме. Така че много пряк спомен от ученическите години. Иначе имам за всичките тия години, за съжаление, някои от моите съученици починаха, но имам други, с които поддържам отношения. Дори вчера, преди да дойда в училището, говорих с един от моите съученици, казва се Петко Петков. Той ми припомни как сме били само две момчета в дружинния съвет. Едно време тук ни приемаха най-напред в пионерската организация, след това комсомолци. Вие, слава Богу, сте опазени от тези неща, но се радвам, че сте направили скаутски групи, защото децата трябва да се организират, децата трябва да учат и да им се дава възможност да се изявят. Случка, свързано с училището, която бихте ни споделили? Да, имаше нещо много... То е по-скоро битово, бих казал. В двора на училището имаше една барака, където се приготвяха и продаваха закуски. Казваше се Бай Марин. И като ученици, които живеехме всъщност до бараката на Бай Марин, ние помагахме и на него също. Особено зимата, когато навалеше ужасен сняг и до неговото магазинче за закуски не можеше да се стигне. Ние сме ринали сняг, за което получавахме, разбира се, по една баничка. Как изглеждаше един ваш обичайен ден като ученик? Аз учех лесно и бързо. Нямах проблеми с ученето. Не съм отделял много време за спорт, защото не бях много запален по спорта. Както ви казах, учих цигулка, ходих на уроци, репетирах. По него време в град Добрич беше създадена детска музикална школа, беше създаден детския хор. Аз съм пял и в детския хор. И така беше заето, обичайно. Така и продължи цял живот. Какво ви караше да се гордеете с училището си, когато бяхте ученик, а в по-късните години?
Ние се чувствахме много добре в училището. Разбира се, имаше спортни състезания, където всички викаха за училището. Когато побеждавахме, се гордеехме. А иначе съм с най-топли спомени и чувства, с голямо удовлетворение към училището. Предполагам, че учениците и на други училища са с подобни спомени от детството си. То е незабравимо. Аз, както вече споменах по-рано, тогава нямаше интернет, нямаше телевизии, нямаше толкова много предавания. Информацията се добиваше само от книги. Тук там някои списания почнаха по някое време да се появяват, Космос и други по-интересни, но иначе беше пълна скука от информационна гледна точка. Така че вие сега живеете в едно прекрасно време, в което е пълно с информация и училището е само една от точките, където получавате. И дори идвате доста подготвени. Аз имам един мой сайт, той се казва Пенкилер, където слагам разни смешни неща. И в него, извинете, в него има един анекдот за учителката, която влиза при първокласниците и казва: деца, спрете да се пишете по телефоните, днес ще вземем буквичката А. Тоест, искам да кажа, че сега вие знаете толкова много, преди да дойдете на училище, че може би никога няма да усетите това, което за нас е било училището. Източника на знание, източника на информация, източника на учителски авторитет. По наше време, ако ти се скара учител и ти дръпне ухото и се оплачеш на родителите си, най-много баща ти да те напляска още един път. Защото това беше много важна институция в нашия живот. Ако днес можете да се върнете назад на времето, какво бихте казали на малкият Лъчезар? На малкият Лъчезар бих му казал да учи. И трябва да кажа, че моя начин на живот е учене. Аз съм учил непрекъснато и продължавам да уча. Може би ще ви изненадам, но когато станах на 64 години, аз съм инженер по образование, на 64 години записах магистратура по европейска администрация в Варненския свободен университет. Учих година и половина. Явих се на края на държавен изпит, писах курсови работи. В момента продължавам да уча и това, което ме занимава, е изкуственият интелект и неговите приложения. Знам, че имате тук две групи, които се занимават с роботика. Това е прекрасно. И буквално всеки ден излизат нови неща и не ми стига времето да ги науча. Така че ако мога днес да кажа на тогавашния Лъчезар, вероятно бих му казал: подготви се да учиш през целия си живот, защото обстановката, науката, практиката, техниката, начина на живот се променят много бързо и за да си готов, трябва да учиш. Ако трябва да дадете съвет на днешните ученици, какво бихте им казали? Може би най-същественото е да не се опитват да запаметяват, а да се опитват да разберат. По-важно е, сега можеш на телефона си включително да намериш всичко, каквото те интересува като факти. Но трябва да се научиш да мислиш. Трябва да се научиш да задаваш въпроси. Трябва да се научиш да анализираш това, което виждаш, това, което чуваш, това, което научаваш, да правиш правилните изводи и да имаш правилното поведение. Така че по-малко зубране, повече мислене. Вие споменахте, че когато сте учил тук, училището е било на 2 етажа. Как изглеждаше самото училище? Те двата етажа не са се променили много. В смисъл, те са поддържани, разбира се, но като строителна конструкция те са същите. Любимият ми кабинет по физика беше на първия етаж в дъното в ляво.
където съм прекарал много часове. Стълбите си бяха пак толкова... Двата етажа, разстоянието между двата етажа се беше толкова, колкото и сега. Беше хубаво училище. То е строено отдавна. Било е... Родителите не знаеха, че това е мъжката гимназия, а през улицата беше женската гимназия. Това са били старите училища, така че то е с традиции. И се надявам и вие да го обичате и уважавате. Господин Росенов, благодарим ви от сърце за тези вълнуващи спомени и ценни уроци. Наистина беше чест за нас и за всички зрители на Учениците питат. Вие сте доказателство, че връзката с училище не приключва с последния звънец. Ние ви казваме до нови срещи. Следващият епизод на подкаста Учениците питат. Последвайте ни в социалните мрежи и предложете своите въпроси и теми в коментарите в YouTube. Благодаря ви.